Слагам си го и вече няма да ме боли. То се ком! Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарис Мо от Педобер. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка и разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да навесите всеки ден. Да ви напомня, че може да пазарувате ефтини игри от G2A, линк към техния сайт ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане! Ао Франки! Що всички ме пасека, че и Франки? Какво ми е проблема? Алекс Франкс, какво е? Кво, кво ще има? Еми кефа Трябва да ти се вземе нов микрофон. Със сигурност. Аз всичко трябва да ми се взема и стол, и клавиатура, и мишка, и те те са ми подарък, е, дали няма са за кофата. Нека звучиш в клипа като... от контейнера. <сък> Той не стига, че го съм като контейнер. нали знаеш, че снимам добре? Не си ли научила от клиповете с монстъра, че винаги преди да, да пусне? Добре. Топ. Така. Сега трябва да обясняваш като на баба ти, защото баба ти как се мачка с пълцата. Какво? Не знам как да се оправя в това. Галес, мода. Уууу! Има някакви легендари неща. 5% шанс за тях. Е, мяре. О, минах две легендарите и ще ми се падне, разбира се, Бокук. Има две перота за толкова голям мапа и за толкова много хора. Добре. Значи има шанс да оцеля още първия рунд. Та, че ти ще ги убива. Мале, то пиче изял бомбонки с китълс. Целият е шарен. А живи са педотата, да знаеш. Много жалко е шамра. Ле, чакай малко, чакай малко. Идват. Аз тръгнах точно към тях. Едното перо се самоуби. уби! Да, е Тука между другото можеш да умреш, ако паднеш от картата. Да, е така че внимавай. Това ме. премене, обима. Браво. Аз си казвам, много съм зле и това е. Тей, поне сега ще имам време да ги мютна всичките. Ама защо ще ги мютваш всичките? Просто си изключи войс чата. Ама това ще правя, бе! Ааа... Ма не ми се карай! Да, ще се карам пак? Але, ей, той е умря пред очите ми. Ам... Между другото аз събирам пари за да си купя един буст, така че това нещо го продавам. 7000. Добре. Колко пари имам вече? Как мога да видя колко пари имам за бога? Абе, те са рестартирали всичко ли, ме? Къде са ми джемовете? Я чакай малко. Това моля го купя. Купих го! What? Legendary case? Отварям. 4% за 100 000 да получа. Еми получих 10 бона. Няма що. Отварям ги. А, нямам идея къде са ми парите. Перото си стои там горе. Ние можем да се качим на... А, как му беше името? На крана, да. На крана. Толко ти беше един рунт, умря, бъгна си микрофона. Супер. А, ето ги бе, 15 джема имам. Значи за 15 джема би трябвало да мога да купя и по-хубаво такова. Wallet. Upgrader. Това пък какво е? Не, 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 не. Леле, можех да взема премиум кейс. Аз се предсаках. Демит. Нищо да е. Знаете ли какво? Нека купим три ето такива кейса. Бум. Това педла фака, така че ще се апгрейдваме през този рунд. Три кейса. Отваряме. Първи. Да се надяваме на нещо по-хубаво от Uncommon и Common. Това заболя. Това много заболя. Така. Айде. Да видиме. Опа, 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 персе! Не! За малко ще да събера парите за онова нещо. За една бройка. Айде пак. Айде, айде! Айде! Готово, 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 готово. Събрахме ги. Супер. Тя чувам ли съм? А, разгеле, ти си била жива. Абе, я чуху. Тъмън да свърши и сега ще си вземем ето този апгрейд. Къде? Федър фоллинг, айде! Купуваме го, бум! И сега... Слагам си го и вече няма да ме боли като падам. Идеално. Чире, преди... че преди... че имаше и Федър фоллинг. Беше тотална смърт, човек. А, я говори нещо? Не говоря. А, включила си войза в играта yes. О! Чакай малко! Какво стана аз съм педоли? ли? Що ме... Ay, Що ме телепортира бе? Какво стана? Нямам никаква представа <съкък> Не на не идея как успях, но прескочих педото Ти го прескочи, обаче хората те слушат <съкък> и не мога да се скрия господа не! Не! Айде рип. Браво. Нищо ще поиграме, бая. Окей. Okay. Ам... Има само едно пед, обаче не знам къде е. Ето го. Здравей. Не. Ммм... Аз хора да си поиграя малко с него, защото То само като гледам А, то се самоби То маняк се самоби, опита се да го бейтне и се самоби А, лошото на този мап е, че няма къде Ле, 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 има две перота Умрях Имам 53 хиляди, аха, чак сега си видях парите, супер Ама с тия 53 хиляди, може ли си купа нещо друго, бе? Освен Федер Фолинга. Я да видя. Чиби буста е 100 бора. Екстра хелт. Ето за какво ми е екстра хелт при положение, че Федер Фолинга на 100% ли сваля свалянето на в или? Не знам. Добре, за момента ще чакам да си взема чиби булста първо. Още 47 000. Пак не съм аз. Поне не си и ти. Единия оунера на сървъра, вау. Аз мисля, че получаваш и е ачивмент, ако... Тъпет. Той те убие или нещо такова. Ама um, аз как трябва да от тук? Къде си ти? <сък> на на колата. Еми, стой си там най-добре. Um, да са живи, да знаеш. Чакай са. Сега да виждаме едното в този мъртъл. Как се слизаш и долу, бе? Тук има втори етаж. Не, ти и двете педота са афака. Така ли? О, майко! Чакай, че ще се самоубия тука. Нещо гръмна, браво. Е, ми та супер. Е, това е да си собственик на сървъра и да си мяфъка. Евава. Добре, мога ли да питам къде беше онази гадна дупка? Еми сега ще се сменят така, че има и готовност да те изяде някой. Аз не мога да разбера откъде се влизаше. Аз чувам много странни звуци на около. Така падам. А, добре, едното педо се размърда и пак да стана а, браво, направи убийство. А, ето другата се. Не, чакайте, чакайте, моля ви се, изчакайте ме. <ръква> Човек, ние тука се таковаме, барикадираме се. Мога да дойш при нас. Чакай са. май ще се седя тука. Стой си, стой си. Давайте, давайте, давайте. <ръква> Бункер. Готим се за третата световна война. Аре бе, вкарай го бе. А така. Абе, не бе. Това малкото създание, защо? Не, пречи ни! Не ни дава да се затворим! А, той е как умря? Единия от нашите се самоуби без перото да го убива. Моля? Интересно. Още един умря! Как е, така, бе? Другото педо буквално седи, лекса се размръдва на страни, и спира. Седя, седи, седи. Ой, пак, малко да Ами, Той така си прави убийствата, явно чака хората да се набутат при него. А двама от нашите умряха в бункера. Не мога не, да повярвам. Изкочно. Ох, тук това е малко нощ с две остриета, което правя. Аз нямам една на идея как се озовах на друго място и умрях. Телепортна ли се? Не знам. Нямам си на да представа. Това тук не се отваря обаче. Предсакан съм. Аз а, си трябва. правя някакви паркури на среднищото. Перото умря. Така. Чакай, че как ще се изтреса, човек? Минута и 44. Виж, този не може да го отвори. Това май се отваря отвътре там. Здравей. Мале мале, три трупа тука. Някой иска да ми даде нож. Ми казва не съм да го трейдна. Ми в някаква дупка. Дори не знам как да изляза от тука. Как си излиза верно? Насам няма. И ме се едно на другата страна. Еми, сега ще видиме. Пак по същия път. Бък, някой те такова, някой ти говори. Как си излиза от тази дупка? Да говоря, да говоря. Не ме интересува. Ам... Еми, май съм в на улица. Пеното, ако дойде направо, не знам. Чо го ти и той задънен тук Ще се живее с вас. Ууу, минах някаква мисия и ми даде 500 кинта. Еми... Айде поне са да се падна педо този е рунд. Моля. Не. И ако може да се смени мапа, още по-добре. Да! <laughs> Какъв е тоя мап, бе? Това е по-картонен от Майнкрафт. Да, и аз така реагирам. Е. А, аз чупих джама! Да, аз го чупих. А, ето те. Какъв? А, добро утро. Що си пръчка? Нищо дам пари, аз ти бедна съм. Еми. Да топнем крачетата. Каписа се тука, капи се. Ела да се скрим някъде. Кво е това, бе? Прилича ми на принцеса Мононоке, обаче не е тя. Върхуак! Давай насам. Защо всички бидат, бе? Чакай, че тука някакви се колят. Това въже, моля го използвам, не мога да го използваме. За какво са го сложили? Оле, е тука. Седи като пън. Единственото хубаво в този сървър за педотата е, че те са овърлайн ти и се виждат отдалече. Ай е, сега като той е изрут в далечината, дето ми свети. Така, аз влизам в къщата и ще се опитам да се кача на тавана. Аз съм на тавана. Така. А, здравейте, Сашков си, здравейте ти. Виж го той! Е. А нали, знаеш, че тук обаче, ако ти дойде направо, ще ти изнасили. Аз имам по-добра идея. Е, тук ще се скрия. И той ще види първо вас. Не знам, аз излизам. Пистам и да чакам. Има спалня. У! Какво прави този бутон? Май запалих камината или си беше запалена. Ами този бутон, нищо не прави. Усещам как ще умре сега от нищото. Здравей! Какво искаш да ми направиш? Едното педо е афъка. Ти ти бе! О! Излязох през джама. Здравей, педо! Да! Май се прави на афъка по-скоро. Не знам. Ми не знам, аз минах покрай него. Другото е отвънка, другото отвънка до него, внимавай! Да, аз съм горе. А, я чакайте да си тествам Федер Фолинга. Ама не, същото сега не ми е взел хелт така че би трябвало да работи. Оле, тук има и лабиринт. Това е много яко. Определено може да измъкнеш от перото по този начин, ако паднеш някъде на рандам. Ама ако той те види и не е паднал с тебе, си рип. Защото отгоре ще те проследи. Та, къща ми е много объркана, обаче. <ръква> Айде, рип. Какво каза? Дори не разбрах отваря тая тъпата врата, докато гоня за тебе. Еми, някои врати не се отварят. Ама тя беше отворена напред. Да Тия прозорци да не се регенерират. Тук има е някакъв паркур. Някой кърти. Този все още си седи на същото място. Не е мръднал маняка. О, о видях го! О, не. Зад мене! Да, не малък таралеш. Помощ! Още не зад мене! Да. Е, стига да откажи се, бе! Още не зад мене! Добре, бе! Как? Защо не се отказа? Имаше толкова други Сочни приятелчета е около него! Проблемът е, че той като е с нож, мисля, че може да ме заколи отдалече. Виж, не го пипна! го отдалече. Обикновено трябва да минеш директно през него, за да го убиеш, този сервер. Така че, определено, то пич ножа му е помогнал. Ма то си му личи, де. Той е префармил играта, като гледам. Той има много платени, бе. Ле, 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 ле. -ле, -ле. Колко платени има само отворих една котка от другата страна на вратата. Ти пак сега се чупа от тези прозорци, бе. Що? Баси! аз си. Вандал съм. Лечи О, Оу, нещо ми е свалило хелт обаче. Ей го, перо, тук катери се. А, бе, тома, как се качи качил тук горе, бе? Пах, <laughs> Това как <laughs> се чува? Ще умираш ли? Абе, да. Абе, ние по-много живеем. Особено ти. Абе, да. Аз, между другото, пак изобщо не си гледам стамината и постоянно бегам, като. Ама, то няма стамина в този сървър. А, добре. Ама, това е лошо, според мене. Що ти перото няма стамина? Еми. Аз се качих и тук горе където мисля, че ми е сейф по принцип, ама... Я, някакъв ерор се движи! Защо на този скина му е ерор? What the... А! Къде паднах, бе? What? Е, добре, аз тук ако се скина, той никога няма да дойде. Къде се? Ми... Отпред. Пред двора на къщата. На някаква трева. Дори не мога да изпадна от картата. О, не. Чакай, че ако ме види тука, няма на къде да бягам. Между другото, Федра Фолинга ми сваля по-малко кръв. Но не го спира напълно. Което значи, че трябва да си купя повече кръв. И една секунда и сега ще го направя. Опа, добре, паго го мастърнах. Ето така, тук мисля, че съм сейв за момента. Отиваме в магазина. Има един дете, е качил на покрива на къщата. Да. Я да видя сега. Бум. 200 хел, добре. Ето, прозорец, моля го щупа. Не мога. А, някой е, кълца. Ето го. Здравей! пустиняк малък, здравей! не ще ходиш на там, че аз обърна да видиш нещо за тебе. Да, видях го. Уби някой. Ама виж, че с ножа ги кълца мизерника, бе! Паднах. О, не, това беше най-голямата грешка, а, която можех да направя. И аз паднах, те. Ам, не е зад мен. Не. Така че, това е добре. Ох, Чувам някой да кълца около мен. Леде, сега ако не се набича право в него да не съм аз. Това беше пътя за покрива. От тука се излизаше. Ето го. Май, спис, пис, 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 пис! пис. Той е мечка бе, не котка. Същото! Гираме Уш. тази убийства на надпревара. Чакайте. Ох, паднах. Ех! Чакай, че сега ще умра. Зад мене, нали? Да. Ох. Защо ми трябваше да си го причинявам? А! Фу, скочи, бе! А! Прозорец. Защо? За първи път си тряскам новото бюро. Защо? Тъпия скок не работи. Герой ми не скочи, а клекна. Едно ста е рега с нож. Кеви ме обаче, ако покажа твоя снимка, хората ще кажат, това няма шанс да си ти. Защото гласът ти изобщо не отговаря на външността ти. Знам, но Трети клас. Аз повече ти не играя нищо. Ще видиш. Чакай, това е първото ни играене. Явно и последното. Айде, моля ти си искам. Заслужавам се толкова ужасна смърт. Нема няк, няма повече. Виж го! То се ком! Кон с нож! Здравей! Аз съм за тебе. Знам аз. Пак са две пелата. Еми, е, е от тук май става качването. Не, не става от тука. А! Не! Не! Няма добра топът! Няма! Няма! Къде? Паст! Няма! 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 Само не се качва една покрива. Човек, въкъпнах! Вратата отворна ли Но обаче, я пропуснах! ААА! Помислих, че е спрял да ме гони, защото видях ей hey, то тук, а като! Ти още ли си шибаш главата в тавана? И се опитваш? да <съкълзва> се <съкълзва> покрива, бе. Така. Еми, жив съм, пак не съм педо. Перото е вътре в къщата. Да, при мен е. Е, аз съм аз, аз от ще решиш да се качваш. Чакай, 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 чакай. Я да пробвам в камината да вляза. Къде отиде тази камина, бе? Доса беше тука. Ето я, така. Влизам в камината. И? Не мога да вляза в нея. Страхотно. Направо невероятно. Добре, отивам на място, на което няма да му открия никога. А, в къщата са. Ще ме намерят, ако мине оттам. Аз съм на моето място. Ще да го намеря къде беше. А. Този се пече в камината. Моля, то му взима кръв. Изяшко. Как се събра, маняк? Добре, тия защо го правят? Защо се пекат на камината? Да не би да трябва да си спечеш и да те изкара през комина по някое време? Се спечеш и да те пъгни в после пък на тавана. Еми, да ви... чакай ще ги изгледам да видя. То си свали бая от кръвта. Повече от 20%. Три часа по-късно. Още се пече на камината. Свали му 100 хелт и все още е жив. И не го е телепортирало. Аз много се забавлявам тука. Чакай. Аз стоям на място на което... Мамка му. Тамън да тръгне и перото дойде. Боже, че сладко скинч. О, не и е другото перо. Така. Минавам отдолу като акула. Абе! Абе! Намерих... А! Чакай, същото е, същото е, чакай, чакай, чакай. Помислих, че намерих някакви тайни пътища. Намерил съм трънки. Така. Ето тук обаче. Не, това бутонче не работи. Ами това. Ето така. Опа. На мен ми изчезна и гонката с профил отдолу. Жива ли си? Да. Аз в момента съм в една баня, която мисля, че никой не знае. Или много малко хора знаят. Тук има и вара. Ау! Защо? Това беше карма! Какъв е ШАНСА ще има да се завре ТУКА? МОЛИ да ми обясниш! Какъв е ШАНСА, бъде? от цяла къща, този баняк, да влезе в банята, която е скрита! А то пич още се пече! Еми, умря! Сам убийст от огън. Представи си. Ам, да, и аз бях тука. И защо не те уби? Не знам, го ли Умря. Беги! Беги! За тебе. В лабиринта, в лабиринта, в лабиринта! Бързо! Да, ти чакай, да се бе. Ама настигате! Настигате до за... Тие. е. Еми, е, уби Знаеш колко време прекарахме заедно там? Не е честно. Викаш, да се я взимаш за жена. Знаеш, това беше сладка, скина и поне да го взема. Да я удира кожата. И така, тъжата новина днес. Първо май оцелах само един път и то първия рунд. Също с два пъти май. Не съм сигурен. И второ, не се паднах нито един път педо. А имаше толкова много хора в сървъра и щяха да ми дойдат толкова сладко просто. Но нищо да е. Следващият път повече. Ако епизодът ви е харесал, не забравяйте да щупите лайк бутона, ако сте нови в канала не забравяйте да се абонирате и разбира се може да напишете долу в коментарите какво желаете да играя следващия път. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до утре!